Мислих си, че в, не знам да кажа, не много продължителния живот и обратно за младите хора, сигурно съм стар. Мислих си, че съм видял всичко, но в последните години света решил да ме опровергае. Видяхме пандемия, каквато даже може би предишните поколения не са се сблъсквали. Това унищожи милиони съдби на Земята. А сега сме свидетели на война и то война между два наистина братски народа. По този повод бих искал да кажа, че културата носи в себе си емоционалните вълнения на предишните поколения. И няма добра и лоша култура. Тя винаги е полезна за нас с опита, който ни предава предпазване да направим глупостите на предишните поколения. Не, че ние се взимаме поуки, но ни разрешете съвсем символно да приключим с Русия и Украина в една вечер и се надявам скоро те отново да бъдат братски народи, въпреки травмите, които си нанасят. Но нека тя не ви тревожи, с нея не ще пролея вашата печал. Обичам ви безмълвно, безнадежно, ту в ревност угнетен, ту в страх сломен. Обичам ви тъй искрено, тъй нежно, да дом ви друг обича като мен. Пушкин, 1829. Помням си в детинството, аз бях с очи небесно сини. Бях такава, че белият огромен свят през тях изглеждаше ми сит тогава. И в него нямаше петна, и сенки нямаше в душата, а само обич, топлина и щедро слънце над полята. Но радостите мои за сени, не знаем до тогас неимоверен, цветът червен на кървавите равнини, на мъката цветът студен и черен. Взе си невата от очите ми гневът, те станаха намръщени и мътни, като небе, в което облаци пълзят, когато над земята буря тъпне. Те станаха по-сиви от дима, когато в пламъци се мятаха полята и падаха на калната земя, връстниците ми с куршум в челата. Ти бъдеще и мъки, и печали измети. Човек човека нека не убива, през погледа на внуците земята да блести. Небесно синя, приказно красива. Лина Кастенко. Благодаря ви.
Владей Чайковски в изпълнение на Петър Димитров. Благодаря ви и ви каним на чаша вино за празника. Честит празник всички дами, които присъстващи, бъдете здрави. И благодаря много за уважението и вниманието.